Според мен е от съществено значение да си даваме сметка, че днес ние сме не само граждани на България, но и граждани на Европейския съюз. Като такива, а, ние имаме много възможности, които преди не съществуваха за нас. Не само а, това да пътуваме свободно и при изключително облегчени условия а в другите държави от Европейския съюз, а, защото а, се чувстваме добре там, защото искаме да учим или да работим но да бъдем третирани еднакво с гражданите на тези държави, когато сме на тяхна територия, да бъдем част от живота в пълния смисъл на думата там, както техните собствени граждани. Бидейки граждани на Европейския съюз, ние разполагаме също така с възможността да участваме чрез нашите представители и чрез различни инструменти на пряко участие в процеса на приемане на уредбата на Европейския съюз за формирането на политиките на съюза. И трябва да знаем, че тези инструменти а било а, представителството в Европейския парламент, било правото на петиция, било жалбите, които можем да изпращаме до Комисията или Европейската гражданска инициатива, работят много по-пълноценно на този етап, отколкото а, да речем подобни инструменти в нашата собствена правна система. А, мисля също така, трябва да отчитеме това, че като част от Европейския съюз, България е в ситуация, в която гражданите на България, тези, които искат да имат активна позиция, тези, които искат нашата държава да бъде пълноценна европейска демокрация, имат допълнителни уръжия в своите ръце в усилието си да отстоят своите права и интереси, в усилието си да накарат органите на публична власт в България да функционират така, както се предполага и според нашето право, и според правото на Европейския съюз. За мен е важно да си дадем сметка, че гражданството на Европейския съюз и възможностите, които то ни дава, не са просто едни абстрактни формулировки на хартия, а са права, инструменти, които работят реално и можем да ги използваме, за да направим нашата собствена държава и Европа много по-добро място за живеене, отколкото са днес.